че ако се превърна без медал, ще съм разочарован. Не успях да взема медал. Амбициите ми за напред са, продължавам да тренирам, давам всичко от себе си и се надявам да има много по-добри резултати за напред. Има европейски, световни до година и лека по лека да завоюваме медали. Добре, като дебют на Олимпиада, все пак това е не е толкова лош резултат, в смисъл ти си седми в класирането, мисля, че това не е лош резултат. За някой може да не е лош резултат, аз отидох за медал и това беше моята цел. И моята равносметка поне на този етап е, че това са ни възможностите за в момента. Значи, случи се едно такова подценяване на една ситуация, която ни изигра много лоша шега. След това и вие самите видяхте една много тежка среща, в която аз няма да коментирам. Но след като застанахме на тия места, на които сме там, значи това са ни възможностите в момента. Сега това, че за мен моята преценка е, че това беше една добра, много добра година за нас. От гледна точка на това, на резултатите от европейското първенство преди това, от гледна точка на това, че стигнахме до тия квоти прословути, тъй като говорили сме много пъти с вас, че самото извоюване на квоти за Олимпийските игри е много, много трудно при нас, в нашия спорт. Така че продължаваме напред. За мен това е силен опит. И в нашия спорт опита е много важно нещо. Ние затова се стремим да участваме колкото се може повече в турнири. Американецът за нас си беше изненада. В смисъл такъв, че като ниво и като качество не е на нивото на Ивайло, няма какво да се лъжим. И двамата много добре знаехме, че той е много добър в партер, тъй като той е в топ 10 на два спорта, които са само партер на земята. Едното е бразилско джуджуцу, другото е граплинг. Очаквахме го това нещо, но просто вече не знам, аз тази ситуация не знам колко пъти съм гледал, 20-30 пъти. То става някаква след атака на Ивайло, той тръгва да пада назад и просто бърка под крака му и го хваща, даже не хваща стабилно, прихваща там и с другата ръка му прихваща другия крак. И изправяйки се му захваща колана и тогава вече Ивайло се усеща, че е вързан от всякъде. Ивайло тръгва да бяга, да се върти, той още повече се донагласа и го задържа. Наистина много хитро, много умно изиграно, просто ни излагаха. И това е неговата младост. Аз дори самия на стола бех спокоен в началото на ситуацията, като гледам Ивайло атакува и той срещу него отгоре, докато до момента, в който не видях вече, че му беше хванал отдолу крака. Но това се случи, да не се лъжим, това ни попари малко като вряла вода. В смисъл такъв, че въобще на мен не ми е минало през акъла, че я загуба тази среща. Може би това, което ще предложа, е малко повече да вкараме наука в цялата тази ситуация. Смисъл такъв, че във всяка една категория, в категорията на нашите основни състезатели, на Ивайло, на Евелина, на Янислав, на Денислав Иванов, не на други, тия са достатъчно, трябва да имаме пълна характеристика и модел, пълна характеристика на всички качества, положителни, отрицателни, слаби, силни места и така нататък на основните им противници. Не повече от 8-10 човека. Може би мисля, че това би ни помогнало, защото по този начин работят така всички големи спортове и всички развити държави, да не говорим за Япония, които независимо, че не участват на европейско първенство, идват на европейско първенство с екип от 12 човека и камери и изследват европейските състезатели.